Да се исправим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти, че ни подари днешния ден, благодарим ти, че ни опази живи и здрави, благодарим ти за храната, за облеклото, за въздуха, за дъжда, за слънцето, за всичко ти благодарим, Господи. Благодарим ти за Твоята жертва на Голгота, благодарим ти, че ти стоя верен до смърт и то смърт кръсна заради нас, грешните човеци, за да ни избавиш от мрак и от тъмнината и да ни подариш вечен живот. Господи, прости ни, каквото се грешихме с думи, мисли и дела и в днешния ден, волно и неволно. Помогни ни, Господи, да бъдем състрадателни, милостиви към всички ония, които падат, които страдат, които са болни, които пъшкат. Господи, за Тебе всичко е възможно, Ти обикаляш и людей, и Галилея, и Самария, да изцеряваш всяка болест и всяка немощ у народа. Затова ние Те молиме за тежко болните. Господи, помилвай ги, смили се за тях, молиме Те за Марин от Варна. Прекрати страданията му, Господи, помилвай го. Молиме Те за Николай, който няколко дни не е спал на стара Марта. Помилвай го, Господи, той е дявол го излъгал, че майка му е загинала. Ние Те молиме, Господи, освободи го от тая лъжа, па и майка му да се обади. Внуши и да се обади, Господи, да се успокои това уче. Молиме Те за Цецка, за Николай и Лиляна. Молиме Те за Кристина, Господи. Тероризира целият дом, той е дявол, който действа чрез Кристина. Молиме Те, Господи, и за майката на брат Кънчо, помилвай я, смили се за най цери, помилвай я. Господи, помилвай и нас присъстващите, кой от каквото има нужда, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изобличение, изобличавай. Който има нужда от изцерение, изцерявай и възкресявай Твоя народ. Господи, Ти знаеш и какво е в дома на брат Иван. И там да настане мир, Господи, плес с Твоя мир, Господи. И ето, сега чуваме за какво е извършил папата, но Той по техно желание. Това трябва да стане и в България, защото надвиснали се, ето пак има наводнение и ще продължава да има, докато този народ не се свести и не се опомни. Но всичко това Ти вършиш, за да докараш българския народ до покаяние. Моля Те, Господи, промени сърца и вътрешности и нека мнозина да се обърнат към Теб, да решат да се узаконят, за да не живеят в грях. Господи, помилвай Твоя народ, слава Тебе, алилуя! Молиме Те, Исусе и Сина Давидов, имаме нужда от Твоята благодат и затова Те молим, дай ни благодат за хваление, дай ни благодат за говорене и за слушане. Господи, помилвай ни, слава Тебе, алилуя! Алилуя, слава Тебе, благодариме Ти, че ни даваш благодатта, Господи, и за молитва, слава Тебе! Милост за народа ни, Господи, милост за Твоя народ, Господи, помилвай народа ни, спаси и помилвай народа ни, Господи, мнозина се оплакват, ето вече има 4-5 души, които изповядват, че директно са атакувани от Сатана, който им се разкрива и ги удря и ги бие. Ние Те молиме за защита на Твоите чада, за защита на Твоя народ, за защита на домовете на християните. Господи, бронирай домовете на християните и прати ангелите си да ни пазят и да ни помагат. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свято Троице. Един Бог в три лица, слава Тебе, поклон на името Ти. Амин! Да благодарим, че не наводни София или малко я наводни. Че малко я наводни. В Кюстендил или в Костинброд имаше жесток град. Сега ли? Вчера го давах жесток. Контрол беше побелява земята. Земята.
267. песен. Борба непрестанна. Само, че там пише, борбата е била първо със Сатана, после с плътта и няма края греха. Обаче аз не налагам моето мнение, обаче според мен борбата на първо място е с греха в мене и след това другите неща. Ами не знам, брат, също той... Не, там съм направил така, с греха, с плътта и с Сатана. А в писаните... Изпояване не се казва кое е първо, кое е то. Това просто ги изпояване. Това е твое мнение, аз имам мое мнение. Не спорим. Просто е много е важно, че аз може да се римува. Добре, как мислиш? Но ви пътя аз съм ще наде. Аз пише така, който да реши лукавене се докосваме. Имаме преди това. Да, аз се гледам Словото. Аз ти гледам Словото. Уважавам и вашето мнение, но Христото Словото. Щом се грешите, тогава вие не трябва да се докладете. Това съм го установил. Един от пресен случай. Борба не престана, ето с наш живот. Борба не престана, ето с наш живот. Против Сатана и плътта и греха. И ние сме войници, ще ги победим. И вярно за нашия Бог ще стоим. Стой верен и ти за Христа твоя спас. Стой верен, стоя на Голгота за нас. Ти стой за Иисуса, твърд за Иисуса. Всякога стой за Иисуса. Твое все оръжие Бог ще даде, нас правда и истина ще облече, и чрез благовестието на мира ще води носе. Твоя си път, стой верен и ти за Христа твоя спас. Стой верен, стоя на Голгота за нас. Ти стой за Иисуса, твърд за Иисуса. Всякога стой за Иисуса. На вярата щита се угаси, щите на врага разжежени стрели. С надежда зашлем ни без страх ще стоим. И Словото Божие за веще държим. Стой верен и ти за Христа твоя спас. Стой верен, стоя на Голгота за нас. Ти стой за Иисуса, твърд за Иисуса. Всякога строй за Иисуса. Против много численных хитрый врази, ще се укрепяваме в Господа ни. Молитва и вдение ще ни държа. Примем
blestiat, toj veren i ti za Hrista, tvoja spas, ti veren svojana drugo prazirat, ti stoj za Isusa, tvrd za Isusa, svakoga stoj za Isusa, koga to preminem prestavši spitnja, o tata kužasna ta smrtna reka, ceni prijeme sve, Abrak, i setar žestuva mesne govove, toj veren i ti za Hrista tvoja spas, toj veren stojana Golgota za nas, i stoj za Isusa, думи добри. Кой номер? 286. Думи добри. Пак попейте ми думите, думите на живота. Пак попейте ми думите, думите на живот, да ги разбера по-добре, думите на живот, жива вяра да могат да избавят, думи добри, думи добри, думите на живот, думи добри, думи добри, думите на живот, спаса дава на грешници, думите на живот. Нека моя за царцата ни, думите на живот. Тези думи ето водят към небето, думи добри, думи добри, думите на живот, думи добри, думи добри, думите на живот. Слушайте, уморени си, думите на живот. Тях намирайте мирими, в думите на живот. Божието прощение, радост и хваление, думи добри, думи добри, думите на живот. Думи добри, думи добри, думите на живот. Айде да.
продължиме с Лука, 22 глава. Първа част. А наближаваше празникът на безквасните хлябове, който се нарича Пасха. И главните свещеници и книжниците обмисляха как да го умъртвят, защото се бояха от людите. Тогава влезе Сатана в Юда, наречен Искариот, който беше в числото на 12-те. И той отиде и се сговори с главните свещеници и началниците на стражата как да им го предаде. И те се зарадваха и обещаха да му дадат пари. И той се съгласи и търсеше сгоден случай да им го предаде. Не пред множеството. И настана денят на безквасните хлебове, когато трябваше да се жертва Пасхата, Иисус прати Петър и Йоан и рече: «Идете и ни пригответе, за да ядем Пасхата». А те му казаха: «Къде искаш да приготвим?» А той им рече: «Ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, в която влезе, и речете на стопанина на къщата: „Учителят ти казва, къде е гостната стая, в която ще ям Пасхата с учениците си? И той ще ви посочи голяма горна стая послана, там пригответе.» И като отидоха, намериха както и беше казал и приготвиха Пасхата. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него и рече им: „Твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас преди да страдам, защото ви казвам, че няма вече да ям, доколето тя не се изпълни Божието царство.“ И като прие чаша, благодаря и рече: „Вземете това и разделете го помежду си, защото ви казвам, че няма вече да пи от плода на лозата, докато не дойде Божието царство.“ И взе хляб и като благодари, разчупи го, даде им и рече: „Това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание.“ Така взе и чашата след вечерята и рече: „Тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. Но ето ръката на тогова, който ме предава, е с мене на трапеза. Защото човешкият син наистина отива според както е било определено, но горко на този човек, чрез когото се предава.“ И те започнаха да се питат помежду си, кой ли от тях ще е този, който ще стори това. Стана още и препирня помежду им, кой от тях се чита за по-голям. А той им каза: „Царете на народите господаруват над тях и които ги владеят, се наричат благодетели. Но вие не дейте така, а по-големият между вас нека стане като по-малък и който началства като онзи, който слугува. Защото кой е по-голям, онзи, който седи на трапезата ли, или онзи, който слугува? Не е ли този, който седи на трапеза? Но аз съм пред вас като онзи, който слугува. А вие сте ония, които устояхте с мене в моите изпитания. Затова, както моят отец завеща царство на мене, и аз завещавам на вас, да ядете и да пиете на трапезата ми в моето царство и ще седнете на престоли да съдите 12-те Израилеви племена.“ И рече Господ: „Симоне, Симоне, ето Сатана ви изисква всички, за да ви пресеят като жито. Но аз се молих за тебе да не ослабне твоята вяра, и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си.“ Петър му рече: „Господи, готов съм и съм да отида с тебе и в тъмница и на смърт.“ А той рече: „Казвам ти, пред тебе петелът няма да пропее днес, докато не си се отрекал три пъти, че ме познаваш.“ Така ли и там? Да се отречеш ти, три пъти да се отречеш, че ме познаваш. И речим:
Когато ви пратих без кесия, без турба и без обуща, останахте лишени от нещо? А те казаха, от нищо. И рече, но сега, ако има кесия, нека я вземе. Който има кесия, нека я вземе, също и турба. И който няма кесия, нека продаде дрехата си и нека си купи нож. Защото ви казвам, че трябва да се изпълни върху мен и това писание. И към беззаконници беше причислен, защото писаното за мене наближава към своето изпълнение. И те рекоха, Господи, ето тук има два ножа, а той им каза, достатъчно е, амин. До тук първата част, моля го цене. Така ние научаваме от тук, че алчен за пари, юдейски родски, е решил да спечели някой лев, като предаде своя учител. Какво ще ми дадете? И те решиха да му дадат 30 сребърници. И той му обеща, че ще ги заведе при него, когато няма много народ, което искаха и самите главни свещеници да не стане смут сред народа. Но ние виждаме тук защо го е направил. Защото Сатана влезе в Юда. Сатана влезе в Юда. Между другото, Сатана никога не е наричал Исус Господ. Винаги Сатана. Юда никога не е наричал Исус Господ. Винаги го е наричал учител, рави. Учител. И когато човек реши да върши работата на дявола, естествено е, че той ще го употребява. Тая седмица ми се обадиха трима души, които са нападнати директно от Сатана. Нали, една жена, която я удра в гърба, казва, че я реже, вътре гори в нея огън. Втория човек е, че демон някакъв го удра в хълбоците, тук в слабините. И третия, че той ходи по него, нощно време не може да спи, не знаем защо и Николай. Вече втора нощ, не е мигнал ведено нощия на Марта. Сега някакъв дух бил му казан, че майка му е умрала и те крият от него, което е лъжа, което не е верно. Лъжливи духове. И един брат е сънувал, че някакъв началник ни човек ни му говори, това ще направим, а добре, добре, ще го направим, това ще направим, това ще направим. И изведнъж вика в съня той, очите му станаха червени, ногти големи и посега тук към устата ми вика и му казва, за да ми ти извада душата, казва. И се е поплашил този брат да се молиме за тия хора, защото директно чувстват вече насилието на Сатана. И има в Откровението, там е записано, че ще бъдат пуснати, нали, от бездната духове, които ще преследват и че гонат хората. А те ще бъдат пуснати, защото хората ги търсят. Контактори, не знам какви, нали, гледачки, врачки. И тази жена, която я тормозат, аз се обадих по телефона, поговорих с нея и казвам, ходи ли на гледачка? Където чуя за гледачка там? Ама християнка ли си? Ама християнка съм. Какво търсиш при гледачките? Ами да ми кажат защо е това, ми е това състояние. Ами точно те са, то оттам идва. И народа е непросветен. И не знае народа, и тича. И страда. Така и Юда си въобразява си, че ще вземе парите, те може би си е мислил, ще го хванат и също ще го набият и ще го пуснат. Но когато виде на къде отиват нещата, реши да се разкае, но не се покая. Ако беше отишъл при Исус, явно той не е вярвал, че той е Божия син, за разлика от правосвещениците, които знаеха, че той е Месията.
Но те си представяха Месията като цар земен. Земен цар и казват, сега ще го ликвидираме и ние ще управляваме. Нали? Ние ще господаруваме. Борба за земна власт. Но не слушаха, когато той им говореше, че неговото царство не е от този свят. Неговото царство не е от този свят. И така и направиха. Убиха го, като мислеха, че те ще господаруват. Ама да, ама не. По това време наближаваше Пасхата и Господ каза на Петър и Йоан да отидат и да приготвят Пасхата. Ще срещнат един човек, който носи стомна, да върват по него, да влезнат в къщата и там ще ги посрещне стопанина и ще ги заведе в гостната стая, там да приготвят. Пасхата се приготвя по начина, по който Моисей беше определил да се ядат 7 дни безквасни хлябове и да се заколи пасхално агне, което да бъде абсолютно без никакъв недостатък. И да се яде пасхалното агне, обути, готови за път. Това го направиха в Египет. Да се изяде до сутринта всичко, негова кост да не се троши на агнето. Нали, има си там начини с горчиви треви, трябва да се приготви, да се опече, нали, с горчиви треви. И това, именно агне, именно тая пасха, представляваше символа на Христовата жертва. То трябваше да напомни на евреите, че пасхата и агнеца, който има да бъде принесен за греховете на целия свят, е тъкмо той, Божия син, и всичко това трябваше да се изпълни. И когато дойде часа на вечерята и седнаха на трапезата апостолите, и той им каза, че много е желал точно тази пасха да я яде с апостолите, защото знае, че това ще бъде последната пасха. Когато беше Дейвид Улкерсън в България, той каза тогава, че няма втори път да дойде в България. Бог му открил, че ще си премине. И той си премина. Така Исус е знаел, че наскоро ще пострада. И няма да яде вече пасхата на тая земя, защото сам той ще бъде агнеца Божи и той ще бъде пасхата, принесена за греховете на целия свят. И така, като прие чашата, благодари, вземете, разделете я помежду си. Взема и хляба, благодари, разчупи го и каза: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание. И сега, тук трябва да обърнем внимание на това, така взе и чашата след вечерата. Тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. И има спорове сега, вие знаете, ни казва, това не е Христовата кръв, защото той още не беше умрял на Голгота на кръста, не беше пострадал и така нататък. Но Исус на друго место казва, който не яде моята плът и не пие моята кръв, той няма дял с мен. И ние приемаме всичко това с вяра, че когато ядеме от хляба, безквасния хляб, този хляб се освещава и се преосъществява в тяло Христово, както и виното се превръща в кръв Христова, но ние не можем да поемеме кръвта да пием и затова Господ превръща кръвта в вино в нас, тя става кръв Христова
И така ние ставаме с Него от една кръв, Негови братя. И това е новия завет на нашия Господ Исус Христос в кръвта на Исус. И понеже някои казват, защо не е промислил Исус за спасяването на Юда Искариотски, ето тук той казва, но ето ръката на този, който ме предава е с мен на трапезата. Той предупреди. По-късно, сега аз не си спомням къде беше в Матея или в Марко, когато идваха да го арестуват, той каза, кого търсите? Исуса Назарянин, аз съм. Аз съм. Сам се предаде и нямаше нужда Юда да отива да го целува, за да погуби душата си. Но той, за съжаление, беше решил да вземе парите и така тия пари. И ние чуваме, че Исус ще си отиде, както е определено според Него. Но горко на този човек, чрез когото Божия Син се предава. Но горко на този човек, чрез когото се предава, за някои от другите евангелисти казват, такъв човек по-добре беше изобщо да не се е раждал. Толкова ще бъде голямо наказанието му за това, че предаде Божия Син. Тя има някои църкви, като адвентистите, те твърдат, че Юда Искариотски ще бъде спасен, защото всички човеки ще да бъдат спасени. Исус не може да лъже и той казва, по-добре е той човек да не беше се раждал. В това време апостолите започнаха да се препират. Те пак си мислеха, както и фарисеите си въобразяваха, че Исус е земният цар, че утре той ще бъде въцарен и те ще бъдат, апостолите ще бъдат министри, нали, там в правителството на Исус Христос, и се питаха кой ще бъде по-голям от тях, кой ще бъде заместник министър, кой ще бъде министър на отбраната или нещо такова, какво са говорили, кой ще бъде по-голям. А той им каза, царете на народите господаруват на тях и тие, които ги владеят, се наричат благодетели. Много често и царете се наричат благодетели. И тук искам да ви кажа, че миналия път аз казах, че няма човек, управник в България, който ние да не сме го българите оплюли. Но ми се запя, край Босфора шум се вдига, лъскат сабли щитове, то Симеон пристига, воеводите зове. Значи, като чуем за Симеон, българите сме едно. Значи, не сме готови да го хулиме, защото нали е прославил. Той не е, той е прославил, Бог е прославил, аз не съм съгласен, че благодарение на наистина той е учил в Магнаурската школа, но имаше много голяма подготовка преди Симеон. Климент Охридски подготви 3000 свещеници, които беха и учители. И тия 3000 свещеници беха пръснати в цяла България, и разнасяха Евангелието, обучаваха народа, нали? Защото тогава учението е започвало с закон Божий. Първо се учи Евангелието и тогава се учи 2 по 2 – 4. Нали? Така са ги учили. И тая духовна просвета донесе златния век на България. И естествено Симеон се е родил като герой на своя век. Нали? Но подготовката е от учениците на светите братя Кирил и Методий. Те подготвиха Златния век. Разбира се, Бог го подготви чрез тия хора. Той употреби и цар Борис първи за
приемането на християнството от България и естествено след като се приеме християнството, идват благословенията. И нека да се поучат нашите управници, че без приемане на християнството и без духовна просвета няма да стане с техните програми. Каквито и програми да измислят, няма как да стане. Защото програмите им не са благословени. А когато тия човеци, които управляват България, са християни и се молят на Бога и тяхната програма ще бъде ръководена директно от Святия Дух, той ще им каже какво да направят, как да правят, ще ги подбуди, той ще използва ума им и те ще бъдат канали за благословени. И затова ние се молиме и викаме вероучение на българските деца. Вероучение. Приемане на Исус Христос, да се взима причастие, целият народ да се причастява и тогава нещата се променят. Ана Денева, съпругата на професор Денев, ни каза, че тя е покойна, е била близка с Людмила Живкова и когато Людмила Живкова почина, тя е сънувала, че е казала: и аз вярвах, че Исус е Син Божий, но никога не съм очаквала, че причастието има такова огромно значение. Ами има, защото е писано, който не яде плътта ми, който не пие кръвта ми, няма дял с мен. Няма дял с мен, но има едно суеверие, особено по селата, че когато некой е болен и те извикат свещеника, нали, да се помоли за него, за изцерение. Хората вярват, че щом влезе свещеника, значи той е пътник, значи прочетели му нещо, айде, причистили го, той трябва да умира. Не е така. Много често, когато се извърши молитва над болен човек, Бог може да го вдигне и да го изцери. Но е важно за това, ако имате роднини, близки, които никога не са участвали в Господна трапеза, никога не са се причастявали, кажете им този пример с това, с съня на Ана Делева, а на приятелката на Людмила Живкова. Никога не съм очаквала, че причастието има такова огромно значение. Затова Исус какво каза на учениците? Това правете за мое възпоменание. И после в Деяния на апостолите ние четеме, че те правеха винаги, когато се събираха, преломяваха хляба и си спомняха за Христовата смърт и за Христовите страдания. Малко не на време. Пиче, на вода съм. Извинявам. Ще се молиме за сина и отклонение. Отиде в Америка да учи философия, учи 2 години и оттам дойде християнин, роден в църквата, дядо му пастир, чичо му пастир, баща му дякон. И сега ще става будист. Обаче ние не можем да го спрем. Иска да става будист, да се преражда. Човек иска да се преражда. А е чел, питам го, чете ли Библията? Цялата Библия прочетах. А и неканони, и текст съм ги чел. Нема прераждане в църква. Нема прераждане. Трябва да си спомни за Христовите страдания. Разочарован бил от християните и в Америка, и в България. Ами ще бъдеш разочарован. Който повава на Бога, ще бъде разочарован. Един френски писател е казал: всички пътища към щастието водят към едно и също място и то се казва разочарование. Но пътя към небето, там няма разочарование. Няма разочарование.
ние се лутаме тука от тая земја, тичаме, блъскаме се това да спечелиме, това да направиме. И накрая казваме, тоя човек, толкова му имах доверие и той ме излага. Тая партия и тя ме излага, тоя министър и той ме излага, он е президент и той ме излага. Ами така е. И тука на тая трапеза Исус ги предупреждава да бъдат твърди, с твърдоса си ще придобият душите си. Но апостол Петър, бързия апостол Петър казва, каквото и да става, дори и на смърт и в затвора, аз ще отида за тебе и ще устоя. А той му казва, аз се молих за теб да не оскудее вярата ти, защото Сатана ви изисква, за да ви пресее. Имайте предвид, че Сатана има такива учители, които казват, да, това беше преди Голгота. Преди Голгота, ама Сатана и сега ни изисква, за да ни пресе. Когато един човек е с някакви по-големи претенции, нали, на по-голем светец, Сатана го изисква, казва, дай ми да го изпитам. Да ни пресе. И какво стана? И в затвора ще отида, и на смърт дори ще отида. Казвам ти, Петър, че петелът няма да пропее днес, докато ти не се отречеш три пъти, че не ме познаваш. Че не ме познаваш. Това е когато ние тръгваме на своя глава, когато ние решаваме да ставаме духовни и тръгваме без Бога, а Той ги предупреди учениците. Без мене нищо не може да сторите. Без мене нищо не може да сторите. Които и да са, каквито и да са, нищо не можем да сторим, ако Господ не е с нас. И така да вземем урок от Петър, да не се изтвърляме, това ще направим, това ще направим. Ако Господ допусне, ще направим. Като бех в Петрич, преди много години, току-що бехме научили за двамата милиционери, че са повярвали Димитър Апостолов и Иван Бабулев. И минахме през, тогава искаха открит лист, за да се отиде в Петрич и те не даваха, много трудност даваха. И ние минахме, по-лесно беше да отидеме в Югославия на екскурзия, отколко да идеме в Петрич. И ние минахме, отидахме на екскурзия в Югославия, минахме през Струмица, отидахме, върнахме се, макар че искаха да ни приемат там на границата. Не от тук, през където сте влезнали Калотино, от там. Немаме пари, как ще се върнем, пешали да ходим. И айде, съгласиха се. И там се срещнахме с те, говорихме и те ни попитаха, като тръгнете сега в 7 часа, колко ще бъдете в София? И ние викаме към 9 часа, 9-10. И едно малко момченце стоеше там и ни гледаш ви. Ще стигнете в 10, ако е рекал Господ. И ако ще Господ, тогава ще стигнете. И ние трябва винаги, когато казваме, че отидеме некъде, това ще направим, ако е Божията воля. Ако ще Господ. А ако не отидеме, да не се притесняваме, защото се получава една амбиция, човек е, не, аз ще го направя това, ама може да не е Божията воля да го правиш. И сега виждаме как тия наши братя, които искат да създават семейства, тръгнат нещата, после не върват и ядосват се, тромат си нервите, ами може па да не е волята Божия, да се ожениш или да се омъдиш, защо се косиш толкова много и се напълваш. Всичко е според Неговата воля. И ние да внимаваме какво говориме, да не се изтвърляме, че това ще направим, това ще направим. Един, слушал съм, нали, един брат пастир е говорил като апостол Петър, че
готов да умре за Исус и така нататък. И те го закарали в Кремиковци над пещта отгоре и казал, готов ли си да те хвърлим долу в пещта, ето гори. И той тогава, така съм чувал, нали, направил някаква клечка, намерил там, направил кръст, целувал кръст и казал, Господи, има ли те, нема ли те, моля те, спаси ме. А те са го закарали само да го изпитат, нема да го хвърлят в пещта. Затова трябва да внимаваме какво говориме, защото лукавия сега, дай ми сега да го изпитам, това дето вика, кой аз на смърт, аз така, аз това съм. А много особено сестрите, аз да си отида при Господ, аз да си отида при Господ. Ама не дейте ги говорите и работа. За да отидеш при Господ, трябва да се разруши този храм, да се разруши тялото. И като те забори нещо, о, не, Господи, изцеряваме, нали ще ходиш при Господ. Не ги приказвайте тия велики приказки. Нали знаете тая приказка? Една баба се викала, Господ да си ме прибере, Господ да си ме прибере, умър да ми този живот, Господ да си ме прибере. И една нож дядото вземал един чершав, убил го около себе си, бос там на вратата. Кой е? Архангел Михаил, кой иска тук да го прибирам? И бабата казала, Архангел Михаил, вземи внушката, внушката вземи. Мен ме остави. Да не стане така с тия, които викат, да си ме прибере, Господ, да си ме прибере. И така, да внимаваме, да не се изхвърляме, защото тия неща, всяка дума, която излиза от устата ни, има в нея сила и може да се примчим с думите си или в думите си, ако сме изговорили горделиви думи, това да стане причина да бъде смирени, натиснати, защото има слово, което ще се изпълни. Бог се противи на горделивите и на смирените дава благодат. Защото някои питаха, ами как да намериме благодат от Господа, когато четехме за майката на Исус, че е намерила Божието благоволение и благодат от Господа. Ами като се смиряваме, като се смиряваме, вземете моето иго, защото е леко. И защо е леко игото на Исус? Защото съм кротък и смирен. На кротки и смирения човек игото е леко. На горделиви и това, което се прави на велик, му е трудно. И сега ги пита Спасителя, когато ви пратих по двама да благовестват и изпрати 70 души и им каза да не взимат кисия, да не взимат торба, да не взимат обуща, да ходят с сандали, защото работникът заслужава своята прехрана и те ще бъдат обути, те ще бъдат и нахранени. И ги пита сега, тогава бехте ли лишени от нещо? А те казаха, от нищо, от нищо. И аз съм опитал това нещо, когато съм отивал, ама Господ е казал, иди там и направи това и това. Той поема отговорността, той поема охраната ти, той поема храната ти, всичко. Квартирата ти всичко Господ го е подредил, когато ти каже отивай там. Но когато ти каже не отивай, а ти отидеш, ще си имаш проблеми. Тогава ще си имаш проблеми. И сега Хилда от Израел, аз исках да отида, нали на времето се помоли. Господи, искам аз да видя едно место, където ти, като си бил на тая земя, си го гледал, разхождал си се и отидах. Сега тя ме храни, но преди това имах предупреждение на сън, от две места ще те поканат, Италия и Израел, не отивай. Тя настоява сега, ма питай Господ защо? Ами не знам защо, не мога да го питам, защото ще бъда като Валам. Господи, ти каза да не отидвам, ама не може ни па да отидам. Не може ни па, и ако отида,
Първо нищо няма да стане, защото тя разчита, че аз ще и царя, брати. Не мога аз да и царя, човек болен от хрема. Аз се моля и Бог и царява. И ние сме свидетели тук на една Лидия от Америка, даже от тия щати там към Тигио, тя некъде беше. Тя имаше проблем с петия прешлен. Явно е претърпяла някаква катастрофа, не ми е обяснявала, но петия прещен обикновено тук на врата, когато стане катастрофа и се тръпне назад главата, тук се уврежда това прещен и хората почват да страдат от парализи, краката им. И тя казва, ами мъжът ми ме носи, по стълбите не мога да хода. И тук се молихме на това събрание за Лидия и тя се обади оттам. Брат Петре, чудо стана, Господ ме изцери, сега тичам по стълбите, карам си колата, нямам проблем. Нема нужда да отиваме ние там и да докосваме човека. А разбира се, Исус е казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Нали, ние това го практикуваме. Но не ръцете ни царяват, нали? А Бог и царява. Бог и царява. Ето ние, когато се молихме на Димчо за леле му там, аз не съм полагал ръце. Ни тя се отричаше по мирния договор. Даже не сме се молили. Отричаше се и каза, отричам се от партията, отричам се от всичко, отричам се само да спрат тия болки. Отричам се от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, приемам Исус за мой Господ, приемам Исус за мой Спасител, за мой освободител и изцелител и изведнъж стаята се изпълни с някаква сила и топлина. Димчо зад гърба ми вика, чувстваш ли? Чувствам. И тя вика, и аз чувствам. Тогава ставай, дай, не ме пипай, ставай. Стана, почна да се разхожда и стаята. След една седмица го питам, какво прави ли ти блага? Ами на партия отиде, на партия. Ето това прави Бог, но не ръцете ни, не ние, не ние, Бог. И затова Исус казва, ако с Божия дух бесове изгонам, дошло е до вас Небесното Царство. Божия дух гони бесовете, не ние. Сега също вие, които са кодили, нали там Бени Химек, казал така с ръката си и изпопадали хората. Не ръката. Ръката му не прави тия работа. Така че не разчитайте на плът и кръв. И така, сега обаче, сега си вземете кесия, вземете си турба и си купете и нож. За да бъде изпълнено Божието Слово. И това Божие Слово беше, че ще бъде причислен към разбойници. И така го разпънаха на кръста, както разпъват разбойниците. Дойдоха при него, нахълтаха и той им каза, като на разбойник ли сте тръгнали с сопи, не бех ли всеки ден, не получавах ли в храма, защо тогава не ме хванахте? Защото ви беше страх от народа. Но сега казва, е вашия ден. И какъв беше техният ден? Денът на тъмнината. И явно е, че в живота на хората има ден на просвещение, има ден и на тъмнина, когато тъмнината се опита да унищожи, да угаси светлината в нас, но ние трябва да стоим и да бдим и да чакаме. Да чакаме и те му казаха, Господи, ето тук има два нож, доволно е. Доволно е. Един нож, апостол Петър го употреби да отсече ухото на малък. И това беше последното, може би, чудо, което направи Исус, че залепи ухото на тоя слуга на първосвещеника, но те беха слепи да видят това чудо, глухи да чуят думите на Исус, защото Сатана беше ослепил очите им, за да не видят
но той не им и позволяваше и може би те са считали, че той с някакви, както между другото Алфред Розенберг пише в неговата книга там за възраждането на Германия, че Исус Христос бил се научил да прави магии от сирийски магиосници, ходил в Сирия и там се научил да прави магии и царява болни. И има много магиосници, които също се надяват, че с магиите си, че може да и царява болни. Само, че няма да стане. Те правят чудеса, но тия чудеса не са за благословение, не са за съживление, а са само да задоволят любопитството на човеците. Следващия път ние ще продължиме с втората част от тази 22 глава и ще се запознаем с молитвата на Исус на Елеонския хълм. Апостол Йоан е предал цялата молитва в 17 глава от Йоанна и самото предателство на Юда Искариотски, който със целувка дойде да предаде своя учител. И това е знамение, защото обикновено някои от предателите са много учтиви с хората. Те са любезни, докато извършат предателството. Аз пак съм забелязал за себе си. Хората, които ме ласкаят и ме наричат Пешко, Петърчо, Петю, после се оказва, че са ми били врагове. И са се опитвали да ми сложат динена кора под краката, като са ме ласкаят. Ние ще се молим и сега аз нямам списък, идвам направо оцело. Господи, моля те, реши жилищния ми проблем. Амин. Е, това е проблем също, защото идва зимата. Господ да помогне. За вероучение да се молим в българските училища, сестра в Господа. Нека чуем същото на Бой се от Бога и пази заповедите му, понеже това е задължението на човека, защото Бог ще докара на съд всяко дело и всяко скрито нещо, било то добро или зло. Ето и сега. Ало. Кой се върна? Не мога да говоря, защото съм на амвона. Ай, чао. Айде да го изключим сега. За спасително покаяние на всички семейства и родове в България. Сестра в Господа, амин. Добре, за всички семейства Господ да попромисли. Ели, за съвършено покаяние, за утеха, за работа, за другар в живота, християнин. Амин. Знаете, Ели, майка и почина преди известно време. Искам да ви кажа, не че съм против лекарите, огромни средства се пърлят за медицината. Знаете колко болници се правят. И те работят хората и вършат своята си работа, ако Господ, разбира се, разреши. Както един хирург беше казал, ако Бог не цари болния, напразно се трудят хирурзите, но хирурзите не трябва ли да се трудят? Трябва. Трябва да се трудят. Защото и самото Слово Божие казва, че понякога има избавление и чрез ръцете на лекаря. И чрез ръцете на лекаря понякога има избавление. Но за друго искам да ви кажа, когато човек е изцерен,
когато човек е получил уверение, че Бог му прощава греховете и изцерява болестите му, ако се опита да отдаде слава на нещо друго, на билка или на някакви, сега има много модерни, най-различни хранителни добавки, какъвто е случил и с майката на Ели, нали, тя получи по-добре, започва да излиза добре, добре, добре и предложили там някакви гъби, нали, някакви гъби, какви с тия гъби, не знам, хапчета от някакви гъби. И тия хапчета понякога струват по 700-800 лева, само за един месец хапчетата. И самата тая цифра показва тия хранителни добавки на къде отиват. На печалбарство и не. И когато толкова много се прославят тия хапчета, естествено и Господ се отдръпва, защото ако тя бъде изцерена, те ще кажат ето хапчетата и ще почват да ги рекламират и хиляди хора ще се юрнат да си дават парите за тия хранителни добавки. Имаше един случай в Самоков, молихме се за една сестра болна от рак и Господ я изцери също, по същия начин както ледята на бабата на Димчо. Стаята се изпълва с някаква топлина и жената е изцерена. Тя слиза от леглото, не е могла да се изправи. И ние се радваме, че сестрата е изцерена от рак. Но минава известно време и нейният син идва, качва я в колата и закарва в Пловдив. Там имаше един доктор, Спартак Хаджиев, мисля, се казва се, който цяла България гръмна, че този човек лекува болни от рак. А тя е изцерена. И тоя доктор и бие една инжекция, тя се прибира, рака се връща и сестрата умира. И с него се занимава, казвам името му, защото се занимаваше на Народно събрание, съдиха го тоя доктор, той обирал хората, биял им по една инжекция дистилирана вода. А дистилираната вода разрежда кръвта малко и на човека му по-олеква малко и той е и цереца. И цереца. И Бог няма да се съгласи, Бог няма да се съгласи, след като и царил такъв човек, да почне сина и да говори, нали, еди, кой си лекар е и цари, защото това е лъжа. И свързвам името на Бога с някаква лъжа. Не може, няма да стане. Но да се молиме за Ели, Господ да я утеши, защото майчица е тя, преминала си е. Нали, аз вярвам, че тя си е при Бога, защото беше си вярваща жена, искрено вярваща, направихме отричане и така натак. Да се молиме и за жилище, Господ да промисли тая нужда на тая сестра. И така, нека да се молиме. Добре е всички, който желая го изпълни Святия Дух, не само един да се моли. Молете си за вашата си нужда. Господи, извикайте! Молете си, Господи, проблема ми, моя проблем. Сърцето ми, тялото ми, дома ми, Господи. А ние ще се молим за тия нужди, за вероучение. Много е важно това. Сега обадиха ми се едни сестри, са гледали с нощи Big Brother. Ето сестрата е имала някакъв сън, че ще има наказание, наводнение и вчера днеска пак има наводнение. Заради разврата, който цари в България. И са давали някакви тия Big Brother морално пропаднали хора. Някои жени там казвали, ние имаме големо желание да ни снимат чисто голи. И Бога да ви снимат. Какво ще стане? Господ е сътворил човека, така го е направил всички органи и системи. И какво е това? Морално падение. Падение на нацията, морално падение на нацията. И това се прожектира там по и народа, ей, гледали Big Brother, и какво да гледаш там? Тие хора са нещастници и тая сестра се обади, аз бех на село Лески, тя ми се обажда и
Трагедия. Жал ми е за тия хорица. Жал, пропадат. Материално добре, но явно, че това не ги удовлетворява, че материално са добре. Че имат пари, че имат жилище, че имат всичко и то. Не какво да е жилище. А тук ние се молиме за хората да имат жилище, да имат отопление, осветление, да наближава зимата и така. Че се молиме за тия нужди, да се молиме за България, Господа се смили, но ще продължат наказанията, защото народа не се кае. И сега един младеж ми се обади там. На 15 август имало всеобщо, аз не съм чул, че цяла България на 15 август да се молим за спасението на България. Вие знаете ли? Не помня дали беше 15 август, но имаше един ден, брат Коля го каза, че няколкото деноминации са се разбрали за молитва. Ама някакви деноминации, ама това е на 15 август е Успение Богородично, нали? Да, ама да излезнат по телевизията патриарха или някой митрополит да прикани народа да се кани. Сега няколко души се... Не, те чрез интернет са го разпространили. Чрез интернет. И сега ме питат, защо Бог не се смири като се молиха тия? Ме викам, защото или не са се молили както трябва, или не знам, аз не мога да отговарям. Защо Бог не е? Защото народа не се кае. Ние си мислим, сега ще направим едно събрание, нали, едно молитвено събрание от няколко деноминации, ще кажем, Господи, спри! Ако искаш, ще спре. От друга страна се молим, Господи, докарай този народ до покаяние. А има два начини народа да бъде докаран до покаяние. И България да бъде благословена. Единият начин е народа да се смири, да започне да се моли и да се върне от лошите си пътища. Другия начин е да бъде докаран народа до покаяние, е Божия гняв. Бог почва да наказва, да бие и тогава хората търсят да спасяват и викат милост. И понеже народа ни не иска да се смири, не иска да се моли, не иска да се върне от лошите си пътища, затова идват тия наказания. Затова идват. Божието дълготърпение си има граници. Макар че там той е митрополит от Варна. Нали им питат, но защо стана в Аспарухови той? Ами Божието дълго търпение и те штрак отрезаха. Защо? Нека го чуе целият народ какво казва. Божието дълго търпение, какво щеше да каже? Има си граница. Има граница. Добре, да се молиме. Ако има нужди, казвай се тара. Рак. А тя съгласна ли да я посетиме? Не. Аз си я чух сега. Ама тя вярваща ли е ли? Комунистка ли е? Ковид при нея в болницата. А тя е в болницата. И устата я чух, че казва слава Богу за това, че се е почувствала по-добре след предишната молитва. Но тя не знае, че сме се моли. И когато се опитах да й кажа нещо или да й дам нещо, тя каза: нали знаеш моето отношение по тия въпроси и твоите богословски неща не ги приемам. Молбата ми е, ако може, да се промени сърцето, да се открие, за да може тя да направи избор, да разбере, че тя е на 88 години, нито може да се храни, нито отделителната система е вред, не могат да отворят пак да направят операция очистване, за да я почистват червата, защото не знам как да се моли. Да се моли Бог да и се открие, ма какво ще стане тя, ако го отвърля? Как ще стане? Исус е казал, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, който не вярва, как ще стане? Сега сестра ми много се радва за нейния там сват, че Бог направил така, ама аз много не се радвам за нея с вас, защото той е видел във видение, че един дявол седи там на фотоел. После два дявола. Какво значи това? Те са дошли да го прибират. И след това те направиха, казаха, какво да правим,
Хайде сега пости два дена, и да се пречисти, пости два-три дена и се пречисти и умря, и те викат, той се спаси. Ама дали се е спасил? Аз не съм много сигурен. Ама ти не вярваш, ама не знам. Ама това не му се открил Бог, открил му се е дявол. Открил му се е дявол, че идва, Бог го е допуснал, че идва да го прибира. Ето на Данчо, на Димчо, баща му. Пътува в камиона и до него стои някакъв човек. Кой те качи тук? Аз винаги съм с тебе. Ма кой си ти, бе? Ще видиш кой съм. И както се е качил, така и изчезва. Какво да правя? Викай милост Господ. Какво да правя? Моли се, викай сега, помилвай ме, зигнарен. Милост Господи! Обаче пак си кара живота, как си знае. Ама трябва покаяние. За него има време, ама 88 години. Ще се молиме, Господи, откри се на тази възрастна жена, откри се, Господи. Сега на Димчо дядо му видя неговата жена как стана от леглото. Болна от рак, не може да мръдне, тя не може да мръдне вече. Кожа и кост. Господ е и Димчо му вика, дядо, виж какво направи Господ със леда блага. Гледай как ходи и стаята. Виж, искаш ли да се помолим за тебе, Бог да ти спаси душата. Вие знаете моето становище относно вашето верою. Бам, братът. И умря. И сега аз да кажа, че дедо му на Димчо е спасен. Дедо му на Димчо ще се яви на съд, на страшния съд, и там ще се сложи едното и друго. Тие, които не повярват. Тук на нас ни се дава възможност на човеците да получим помилване. Всички човеци сме съгрешили. Всички заслужаваме затвор. Обаче царя праща сина си и иска ли някой да бъде помилван. Искам. Готово, помилване. Не искам, няма да бъдеш помилан, ще си плащаш. Сега, той е самият човек, трябва да каже, искам, искам. Знаете, тук казвам и този случай за един младеж в Америка, който беше, който бил много добър. Целият град го познавали като сериозен скромен, но не помня какво играли, шахли там, картели и се скарали. И се сбили и той го удра, удра приятел, и се оня пада, удра се лошо и умира. И го съдат на времето в Америка око за око, зъб за зъб, на смърт. И идват такива представители на града при шерифа, при главния съдя, при съдята, моля ви се, не е искал, не е умишлено, той е добре момче, да го помилвате. И той се преобразява, облича се като свещеник. Шерифът отива при него и му казва, искам да поговоря. Махай се от тук, не искам да... Абе, момче, искам да поговоря с теб. За тебе има милост, никаква милост. Искам да поговоря, не искам да ти слушам. И той си заминал и дошъл пазач и казал, какво стана? Еми тук някакъв поп дошъл да ме кара да... Ама това не е поп, това е съдята на градския съд, бе. Той е дошъл да те помилва. Ей, върнете го тогава! Исус идва, говори и сега не можем в България да кажем, ама ние не знаехме. Еми как не знаете? Александър Невски какво е? Ами, не знаете ли, всички сме учили, абсолютно всички деца учат, че българите са приели християнството при свети цар Борис и са се покръстили. Светите брата Кирил и Методий са били равноапостоли, пратили, дошли са тук техните ученици и са донесли християнството. Не знаете ли това, че е християнство? Ама това е история. Ама те и сега ги изслушвам го това, айде да не казвам имена, професора. А, не, вика, те не са дошли тук да
като мисионери. Това е било политическия, дипломатически ход, вика на Византия. Абе, професоре, какво говориш? Дипломатически ход на Византия. И сега се сърдат, като им казваме ние на такива хора, викам безбожниците, а не сме безбожници. Какво значи атеист? Атеист, некои да ми го преведе. Без Бог. Значи безбожник. Това е начина, но ще се молим за тази жена, твоя свекърва, радвам се, че ти я предлагаш, Господ да се смили за нея, да й даде сън, откровени, да види къде пътува. Ако отвърли Бога, ще се събуди пределно. Ние ходихме с Димчо пред един професор, призвал съм ви. Работи в някаква строго секретна секция на БАН. Дядо му е бил професор, баща му е професор и той е професор. И работят в тая насок. И се контролират директно, по това време са били контролирани, нали, по комунизма, от хора на КГБ. И аз го питам, той умира вече, не мога да мръдне на леглото. И към професоре, ти знаеш къде пътуваш, нали? Едва дишаш. Може би след дни или може би след няколко часа, ще се намериш на едно от двете места. Или ще отидеш при Бог и при Исус Христос и при ангелите и светиите, или при дяволите и ще се пръжиш в ада. Искаш ли да се помолиме за тебе на прошка на греховете ти и царя на телото? Той вика, едва му говори, не може да говори, няма сила да. Епа, защо да не се помолим? Да се помолим. Айде да се помолим сега за прошка на греховете. Повтарай полека, полека, едно след друго, мирния договор, отричам се от Сатана, Господи, така, идвам при теб да сключа мир. И така помолихме си, той както лежеше, така на тая страна, на лево, така да се обърне. Викам, искаш ли да се обърнеш? Жена му вика, къде се обърне? Той вика, има рак на гръбначния стоп, гръбнака му е станал като на риба, вика. Ще се обърне. Той е свършил вече. И аз викам, жено, това го говориш ти. Но ако Бог каже, ще стане. И ние си отиваме, а бехме отишли, защото една, както ти сега казваш, една лекарка ми се обади по телефона и казва, брат Петре, аз заминавам, имам карта за почивка, един професор, да се помолите за прошка на греховете ми, той си отива, но да се помолите. И тя се връща от почивката след две седмици и казва, брат Петре, професор е станал и се разхожда. Ама трябва ето това да стане. Директно говорете на тежко болни. Ти виждаш на къде пътуваш. Или ще се явиш пред Бога и Господ ще каже се ни отдясно ми, или ще се явиш долу пред дяволите и ще бъдеш на мъка като оня богаташа. Това е положението. Говорете им директно, не ги лъжете. Ще се оправиш, ще се оправи, Бог е любов, Бог те обича, не се притеснявай. Не се притеснявай, той умре. Не се притеснявай, ти за мин. Добре, ще се молиме. Некои дигна. А добре дошла. Как си? Добре, сега съм добре. Бегах в трета градска болница, брат и сестри. И съм била много зле. Ръката ми бяха продути. Аз не можех да ставам, не можех да лягам, не можех да ям. Една трошичка не можех да ям. Всичко върша, когато ми носеха храната. Но благодаря на Господа, на моя жив Бог, благодаря, че Той ме предигна и какъв си да дойда вкъщи, че Той ми даде сила да се преборя за всичко. Аз не мислех, че си отивам, брат и сестри. Благодаря на Господа, на моя Бог. Той ме помилва, той ми даде сила, той ми даде всичко, за да мога да ставам, да работя вкъщи, да се самообслужвам вече. Сама не можех да се самообслужвам, сестра ми всичко ми правеше, но сега, брати и сестри, всичко си правя, даже отивам до магазина да си пазарувам. И благодаря на Неговата мина, от която показа към мене. Благодаря от Хресът, благодаря на моя Дух, от Исус. Но когато се върнах от болницата, на окото ми мрежа получих нещо, не знам какво е и не мога хубаво да виждам. И с ушите ми
не мога да чувам хубаво, брате. Аз така чувам нищо, не чувам нищо с ушите си. И ако може да се помолите за мен. Ще се помолим и сега. Бог да даде онто за вяра на тялото ми. Амин, амин. Съдето ми, бъдъците ми и диабета. И благодаря Господа, че сега краката са ми нормално, не са побути. Благодаря на моя Бог. Добре, слава на Бога. От все сърце му благодаря. Нека да бъде слава на Господа. Слава на Бога. Добре. Брат Петър, се помолите за мен първата молитва, като станах и паднах на стол и вземах и коленичих. А кога проповедваше, две котки, една гледа към тебе, а другата право към мене, очите ми гледаше. Две котки. Духове некакви искат да ни смущават. Господ да ги смъмре. Аз дома имам една котка на село, ама тя не е... Това са духове, това е котката на какво е символ? Символ на хитрост, на котките казват, че са били много отмъстителни. Така съм чувал, да има разни разкази и така нататък. Ами ще ги гоним, брат Иване, да се махат от нас, да не ги приемаме. Радваме се, като чуеме така сестра Ана, че е добре. Божидар ми се обади, ние се молихме тук за тебе. Той го е срам да дойде да каже, по телефона се обади. Ама няма какво да се срамува. Кой каквото е било, всички грешиме, но когато имате проблеми, предлагайте ги, ще се молим. Така, друг имах, кажи се. Аз това седмица съм с много силен като гърдеж. Първата седмица не може да стане от теглото, сега че съм слава на по-добро време. Какво може да се помолите за това? Нещо говориха по телевизията за това световъртеж. Нещо там за тая касата, нали, за патеки някакви, и там се подиграва някакъв доктор и мими такава патека за световъртеж. Ама той, точно този се подиграва, като го завърти, ще види, че тогава ще разбере. Ще има и такова заболяване. Ще има такова заболяване, човек не може, и той не може да пази равновесие, оп, и така. Да се молиме Господ да ви... Добре, Петре, за световъртеж си спомням, че може би преди две години, като така се изправя вкъщи, погледна тавана на кухнята и почна да ми се върти главата. Само Господи, махни го тоя демон, не го искам. А пък като се въртех тук, чувствах, че нещо свашно имах тук около върта, то често се получава. Не знам как е минало, тук съм предлагал, сам без за такова, сега като си справя спокойно, не ми се върти свят. Пак имам някакво такова схващане, обаче просто е това изчезна, слава Богу. Слава на Бога, така... но е възможно и при рязко ставане, нали, не, от леглото да се получи такова нещо. Ами се молиме и за брат Ивани, кажи стак. За това е племенник и за жената, от която има деца, който ги въпросите са покаят. За покаят е двамата и... Сестра ти и сина й. Племенника ми и жената, от която той има деца. А, с която той живее, да се покаят. Те сега са отделно, това някъде тук в България не го знаят къде, а пък тя в Лондон, в Англия, там работи и децето... Еми Господ да помага на всички такива семейства, тук имаше и такава бележка. За всички, които живеят на семейни начала, да се венчаят, защото
живея в блудство и утре, като се родат деца, тия деца са под проклятие. Те се раждат в блудство, тия деца, и не са под благословение. Ние ще се молиме и за тях, и за племенникът, и за тая жена, а и също и за сестрати, да се разберете там с наследството. И трябва да си вземеш наследството, което не е. Не, че сме нещо против нея, но може оттам да идват и проблеми. Като те решават, те под наследството ще загубят. Нищо не е да спечел. Добре, друг има ли? Кажи, сестра. Аз искам да те молите за чиновни, защото моя мъж е родина. И всека вечер санува мъжа го санува. И децата болят живот. Постоянно. За благословението, се казва Христо. Как ти казва? Хи. Искам да кажем, ние на опасени възмахме Господа. Аз не имам болницата. И гледам с Бог и давам Бог пътят, който отвътре ми говори. Да. Веде излиза от болницата. Излиза. И аз минават на медитация и викам. Аз сега се подписвам и гледам с подпис. И лекарката ми казва, няма да ти отговарям. Ми вика нищо, аз си тръгва. Тръгва ти си в понеделник от болницата, имам вапторник, имам тук. С остра порода на костите има. И с високо много, бейте на боли. И просто като има бе много зле. И благодаря на живия Бог, че Бог прави чудеса и знамения. Че ти като се моли за мене, и аз тогава бе много по-добре. Искам да поспорим нашия Бог, че аз съм изгледан и сега вземам, а не такиви болки. И много съм благодарна на нашия жив Бог, че Бог е лекар. Ама защото си послушала, той е рекал и ти си послушал. И ти се моли, аз... Ами да, ама аз също бех в болница преди години и Господ ми говори на сън и вика, напускай. Излез от тук, защото ще те уморят. И сутринта идва на визитация, минават лекуващата лекарка, казват, ами ти си, направихме изследване, всички параклинични стойности в нормални изследвания, в нормални стойности, ами така чудесно, викам, изписвайте ми. А тя вика, така стреснат, ма как ще живееш? Еме, нали съм здрав и трудоспособен, как ще живея? И оттам, от болницата, отидах младост. Поликлиниката, викам, не съм закусал, може да ми вземете кръв и урина. Да, вземаха ми кръв и урина, на другия ден идва докторката и вика, сутринта, рано-рано, кой е Петър Велев, аз съм. Веднага трябва да влезеш в болница. Викам, как ще влезе в болница, аз съм вчера излезал. Подава ми епикризата. Здрав и трудоспособен. Тя само така каза. Така каза рамената, завъртете и вратата. И сега, може би тия лекари, които са се подписали там 10 души, всички параклинични изследвания в нормални стойности, явно не е било така. Не е ли епикризата ли търсят творова там, нищо не ви взимат, ама роват из апартамента. Сега се връщам, отцело не мога да си отворя вратата. Пак са правили някакви опити там. Може и да са влизали, може да не са. Да кажат, да се обадат по телефона, търсиме това и това. Ще ви кажа къде. Нали? Това съм я пърлил тая, сигурно епикриза. Нема да се разправям, да... Макар, че някои лекари ми казали, не може да ги съдиш за тая работа. Можеш да ги съдиш. За фалшиви такива епикризи, когато има други изследвания, ти излизаш същия ден, кръвте уренията ти се за болница, те пише здрав и трудоспособен, всички и са се подписали. Главен лекар, лекуваш лекар, такъв, разни лекари, нали, по самите специалности. Само един отказа да подпише епикризата и това беше невролог. Вика, аз тази епикриза няма да я подпиша, защото преди няколко дни подписах една такава епикриза, здрав и трудоспособен, той излиза от вратата ми, падна
вика в коридора и умре. Повече такива епикризи не подписвам. А тия, които са ги прави тия епикризи, ето предава, това предаване върви в такова да се покаят. Да се покаят, защото ще идват шамари след това. Те са изпълнявали директивите на Държавна сигурност. Пишете го здрав и трудоспособен, пращайте го там да мре. Да, ама не. Не става така, защото Господ каза, това още не му е дошъл часа. Нали? Не му е дошло времето. И аз благодаря на Бога, че ето стоя между вас жив и здрав. А това беше преди доста години, преди промените. Добре, нека да се молим, ако има друга нужда, казвайте. Калинка. Да, тя е на 93 години и ми се обади на помоли да кажа да се боли. Нали? За нея тя е не на легло, но немощна. Да. Да, Господа, укрепи силите. Тя е стара вярваща. Добре. Но, добре, сега ще се молиме, но сега искам да кажа на Бойка, да чуят и другите. Една сестра ми даде едни книги да ги проверя дали да ги горя на село. И дойде Димчо и почна да рови там една книга, стари градски песни. И почна да той да си ги пее тия стари градски песни и ги остави там при Библията. И аз си отивам на село и ми се запява една песен «Край Босфора, шум се вдига, лъскат сабли щитове, ето Симеон пристига, воеводите зове». Отварям аз това съдържанието, отварям съдържанието, цар Симеон има на страница или коя. След това друга песен. Не искаме ние богатства, пари богатства, но искаме как беше точно? Не щеме ни богатства, не щеме ни пари, но искаме свобода, човешки правдини. Стефан Стамболов, стари град. И цел ден не мога да се отърма от тая мелодия «Край Босфора, шум се вдига». Дух е, искам това да кажа на Бойка и на всички. Дух! Не мога да се отърма. Аз си пея некрасиви речи или някоя друга си запея. И щом се отклони ума ми и почва нещо да работи, айде, край Босфора, шум се вди. И като прочетах цялото стихотворение, ами взимайте мечовете, взимайте това, дай да унищожим Византия. Ами няма да стане. Какъв е този дух? Какъв е този дух? На гордост и на войнолюбство. Така че тия книги не са само хартия и не са само мастило, в тях има дух. В тях има духа на автора. Искам да ви кажа, има една мелодия Дунавско хоро. Може би сте го слушали. То е хоро. Хората трябва да се радват. И когато го слушам, аз съм казвал на мой приятел, в това хоро чувствам некаква тъга. Абе, хоро за игра, нали да игра, хоро трябва да се весел. Тъга. Чувствам някаква тъга. И слушам по радиото, говорят за Дунавско хоро, някой такъв композитор от Русе е написал Дунавското хоро в дена на смъртта на 12 годишната му дъщеря. Разбирате ли какво се предава с тия неща? А ние си ги държиме, библиотеките пълни, другаря Марс, другаря Еди, кой си другаря Марс, са му намерили там дневника, аз съм сатанист и всеки, който ми вяра, ще го заведа в ада. Това го казва Марк и на хората, книгите там. Затова ви казвам, ето, докато не я изгорих с тия градски песни вчера, изгориха, айде дяволе там да си пееш в печката. Не ми нашепай на ухото такива песни. Немам нищо против българския цар Симеон, нали? Но това е шовинизъм. Давай сега ние, българите, ще смачкаме Византия. Ами няма как да я смачкам. Защо? Защото Господ казва Словото му,
Бог определи за селищата и границите на народите. Той определи и каза, тук ще бъде Византия, па тук ще бъде Гърция, а тук ще бъде България. И ние сега давай сега Велика България. И ни изгонихме там. Познавам един журналист, той е покоен сега, Кремен Лиев, той казва, когато българските войски влезнаха в Гърция, там по Беломорието и стигнаха до морето, взеха Солун и аз им казвам, ей, ще ви изгонат от там. Как така ще ни изгонат? Еми, ще дойде време да ви изгонат, защото Бог е определил за селищата на народите. Тия там за селища, Солун и колко царе са се опитвали да го превземат български и сега вие го превзехте и мисли, той става български. Няма да стане. За тая дума, защото е написал някаква статия, са го пратили, са го изселили в едно село там, до Ихтиман. По това време, преди 9 септември. И там ето чакал, вика, работех картофи, произвеждах, за да мое да имаше момиче, нали, дъщеря имаше, жената и аз и да оцелеме. И дойде ли време да ми изгонат после от Солун, дойде време. Дойде време. И такава литература, за това ви казвам, нали, ние ще се молиме дано нашите библиотеки да влезат библии, да влезат вероучения, да влезат такива книги, да може народа да дойде такъв дух в домовете. Да дойде Святия Дух, той, който е писал Библията. Нали, той да ни ръководи. Сега, идва тук един брат, иска да се молиме за него, ще се молиме. И са го нападнали някакви дяволи и го удрат кълбока и го удрат по него, газат го и викам, не може да стане без причина. Не може да стане без причина. Ти си отворил врата. Ами право да ти кажа, вика, нощно време пускам там и гледам малко порнография. И какво има да гледаш тази порнография? Извратени работи. Какво има да гледаш и какво да гледаш? И една сестра идва тук, тя ми се обади за нейния син, той идва тук, молиме се няколко пъти, оправи се по-добре. Един ден тя влиза и той е поснал и гледа порнография. И тя ме, какво гледаш? Ма аз съм мъж, защо да не гледам? Какво като си мъж? Това, загледане ли е това? Некви гносоти и там. И сега ние се молим и тя ще дойде утре пашия. Да се молим и да си не, да си Бог да го благослови. Ама няма да го благослови, щом това му харесва това. Щом му харесват тия гносоти. Господ е свят и иска святи люди. Бог е благословил брака, благословил е секса, благословил е, но разврата не го е благословил. Извратени работи не ги е благословил. И затова беше изтребен целият този свят на времето. Останаха само кой? Един праведник, Ной. И покрай Ной, жена му и 8 души. Нали, спасиха се заедно с него, заради него. И сега пак натам върви този свят. И ще има наказание. Ще има наказание. Ето, сестрата имала сън. Написало се Ешуа, ви обича, обаче ще продължат наказанията, защото има разврат в България. И ето, тя го казва и двама души се обаждат сина и той и двамата на телевизора да гледат порнография. Добре, да се моли. Нека сестричката да каже точно какво е видяла, защото ти го предава. Еми, добре, ако иска, не може да си. И беше тъмно и на небето се изписи с сълни букви и Йошуа ви обича. След това чух глас, който казва, ще има още наводнения, има много хомосексуализъм. Има хомосексуализъм в България. Има. Какво представляват тия гей паради? Какво представляват? Това е гносота. Содомски грехове. Ще има наводнения. И аз уверам, че това е от Бога. В момента по национална телевизия, нова телевизия, се дава хомосексуализъм. Е, това. Добре.
Казвам, да, се молиме. Да се молите за моят племенник, от крадната колата преди. За кое? Моят племенник, от крадната колата. Да. На племенника. Да, разбрах, от крадната колата. От крадната колата и Бог да така да напречи да му върнат колата, кой е открадна. То крадна колата пастир. Пастир е крадеца. Да. Против пастир, вам или тези души свидетели? Има и кой говориш? Аз съм кой е открадна. Ама ви сега, ти предполагаш, ама дали е той, не знам. Свидетели трябва. Трябва свидетели. Вам или тези, така пише слово. Знаеш. Еми, ако Господ да направи така, че да има. Сега Томи ми се обади, че ние сме се молили за Николай в събота, нали? Аз се молих за той се обади. Той е Ники. Да се молиме, нали? Той е дал $1000. Сега Томи каза, че не ги е дал на Томи, а те са ги дали на някаква игра, играта. И всички са изгорени. И сега ние се молиме, Господи, той, който е пребрал парите, подгони го и го накарай да върне парите на тия хора. И сега той е чул, Томи, ама защо? Ами, добре, за да не се ли молиме, да не ви вършат парите. Добре, Петре, от този въпрос ще кажа, че аз се разговаря с майка му, Мамичи. И тя каза, че брат Томи, толкова много ги е притискал и се обаждал по телефона за тези пари да ги дадат. И той, и те са вземяли на заем. На заем са ги дадат. Не знам точно дали на заем дали. Ама Ники казва, че са ги вземали на заем да ги дадат и ще ли да спечелят. И какво спечелиха, обрах им парите. Ама Томи фактически, кой е участвал? Кой е той? Ама и той участва, и той е вътре, и той участва. Нека да не се опрем. Ами фактически той го е подмамил. Той ни слуша Томи, ама вика, ма викам, виж какво сега, той се обади преди малко. Аз пак ще се молим. Господи, тие, които са вземали парите на Николай, това са $1000, 1450, 1500 лева. Тие хора, нали, са бедни, не са някои богаташи, така, айде, хвърли ги тия пари. Ама внимавайте с тия игри. С тия игри. Аз знам, че такива игри някои хора в прелом натрупаха пари и маса хора беха обрани. И при мен се идвали, вика, вземаха ни парите някаква игра и обраха ни и се оправи работа. А той, дето е вземал от много от тия пари, казаха, много пари минаха през ръцете ми. Но знаете ли какво се е случило с него? Роди му се дете болно от аутизъм. И аз отих в техния дом да се молим. И той казва, всичко загубих, след като това дете се роди. И Бог не е за подигравка да обереш сиромасите, да обереш, нали, Божите чада, да натрупаш пари, нека го чуе той, нека то се го слушат. Това дето ги е вземал тия пари и ги е награбил да ги върне, защото ще дойде шамар върху него. И сега този брат там от прелом вика, съжалявам. Съжаляваш, ама детенцето? Съжалявам. Откраднали са пари от даренията за Свети Александър Невски, сина на строителя е получил инсулт. Ами ще получи. Строителя е откраднал пари от даренията и сина му получава. Аз чух за една друга църква, че там в касата некой е поснал 200 хиляди. И тия пари са изчезнали. И един от свещениците заминал. Аз се разговарях с Коста. С Коста? Коста? Да. Той също е длъжник. Той е длъжник и на Коста. На Коста? Да. Аз се разговарях тук отвън един ден, когато Коста беше тук. И казвам, той също и на мен е много... Ама и той ли е играл със същата игра или нещо подобно? Или е вземал? Да, на Тони. Да, дал ги е на Тони и някаква игра да игра. Така че ми се струва, че
Еми... Ама тој, ако то ми казва, че не е верно, ние знаеме какво ще стане, Анани и Сафира. Да. Ако каже не е верно... А той къде ги е дал, Томи? Не знае. Не знам. Е, сега може да играе, защото играе. В игра? Да. Мен ме водиха, тоя Life Choice. Там 20% да си внесеш там 1000 лева и за един месец става 1200. Викам, ама това не е реално, бе. Къде ще вземат 200 лева, бе? И там старци, наредни се на опашка, Life Choice. Оп, изгърмеха по телевизията и го пита това, дето ги обрал. Абе, вика, ти там си обещал нещо. Ме обещах, вика, им дадох, ама откъде да им взема повече пари. На първите, които внесох, им дадох повече. 20% и тъй като научи цяла София, събрали парите, той събрал парите и духнал, избегал. Връща се след това и го съдат. Ами, разсъждавайте. Как ще дадат 20% или 50% лихва? А пък лихварството пише тук в Библията, още в закона, Моисеевия закон, да не даваш пари с лихва на брат си. Да не даваш пари с лихва. Петре, ами банкера Василев, купюрки в Сърбия, завод за стъкло. Еми... Ордер, сега няма пари. Ама ще го настигне нещо, обрал е народа и си ми, че е много хитър. Но ще го настигне и после ще плаща и ще реве и ще пищи. Това е защото нема страх от Бога. Нема страх от Бога и не вярват и си викат, айде баба, ми те обрахме ги сега. А обрахте ги, а после? А после какво ще стане? Случайно както Кюлев взема завода електрокарния, нареза го на парчета, събра парите, какво стана? Ами бъркали били и случайно го отрепали. Нема случайно. Пред Бога случайно, случайна смърт нема. Карамански стреляли по Карамански, обаче снаряда отишъл върху войниците и ги изтрепали. И после какво стана с него? Казаха вестниците, купили са му ковчег за не знам колко хиляди долара, специален ковчег от Италия. С стъкло, с не знам какво, някакво махагоново дърво. И когато го четеха моите колеги, казаха, няма да го ползва. Няма да го ползва този ковчег. Каква ползва? Това е моя племенник на сестра ми, внука. Беше на 7 години и сънува Исус Христос, че го среща там при университета, и строят нещо, чукат, трескат, не знам какво. Той попитал, Исусе, първо попитал, Исусе, аз на кое стъпало съм? А той му казал, на първото точно, ти си на първото стъпало. А какво правят тия? Правят дворци, но заради тия дворци ще се събудат в ада. А той беше на 7 години. Правят дворци. Как се правят дворци по време на социализъм? Откъде си взимат пари за дворци? От това е далавери. Добре, ами съжалявам, че пак споменавам името на Николай и на Томи, но Николай се обажда и вика, молете се. Молете се, това са доста пари. Това, който ги е вземал, да се свести, да се опомни, да ги върне на Томи. Томи пак да се ги върне на Коста. А Николай казва, кажи му на Томи, ако се върнат парите, да ги даде на тебе, па ти ще ми ги дадеш на мене, не иска да го види, да не се е вижда. А Томи казва, кажи му да се обади, не идва на църква, нека дойде, нека да поговорим. Ще му кажа, ако се обади. Добре, да се молим, времето лети. Материални неща се... Просто...
просто ни притесняваме. Има хората, които нямат средства. Нямат средства за отопление, за отопление, за храна, за облекло. Промисли, Господи, молиме Ти, Господи, за племеника на Стайко. Доведи ги до покаяние с тази жена да свестат и да се опомнят, Господи, че вижда за тях. И променя сърца и вътре. И молите за сестра Ана и Серия. Освободи я, Господи, от диабет, откъдето идват много проблеми. Демон на диабета да напусне. Господи, молиме Те, за тия дяволи, които брат Иван ги е видял като котки срещу нас. Разпръсни ги в името на Исус да се пръснат от живота, на църквата, от живота, на домовете на християните. Молиме се за тия братя, които са нападнати от бесове. Благослови ги, помилвай ги, защити ги, Господи. Молиме се и за тази жена от сестра, от Тарюми. Молиме се, дай спасително покаяние на тази душа, да се откаже от всякакво зло, докато още има време. Милост на народа ни, Господи! Милост, Господи! Ето, има разврат, има хомосексуализъм в България. Гей парани е гнусота да се прави, да се рекламират тия гнусоти. Управните ти ги образуи да забранат тия гей парани, които докарат проклятие върху Варна, върху София. Господи! Молиме Те, смили се за страната ни и народа ни, смили се за тия, които пострадаха вече, а и спасително покаяние да се опомнат да викат към Тебе, защото наказанията продължават. Господи, смили се за народа ни. Милост, Господи, за Твой народ. Дигни мрака и тъмнината от България. Нека светлината на Евангелието да изгрее сърцата на българите, да изгрее сърцата на учители, на директори, на министри, на управници. Господи, слава Тебе! Господи, помилвай ни, молиме Те за дома на брат Иван. Мир дай в Твоя дом. Господи, молиме Те за брат Тенчо и за майка му и Серия, помилвай я. Господи, молиме Те, дай спасително покаяние на свекървата на сестра Галя. Откри се на сън в нощно видение. Всички сънища, видение, откровение, обстоятелство са Твои, Душе Святи, молиме Те, прати ангела си да й говори на сън, да й покаже пътя, по който върви тая душа. Защото като отрича вярата в Тебе, ще бъде изправена на съд, а Ти предлагаш милост. Помогни да се спести, да се отърси от гордостта, да се пири пред Тебе и да извика към Тебе. Милост! Милост за домовете ни, милост за родините ни, милост за близките ни. Молиме Те, Господи, не знаеме, ето и братче се станувал, аз станувах Коста. Ако има някоя опасност там в живота му, защити него и семейството му, молиме Ти за кръстил, защити него и семейството му, благослови ги, помилвай ги, опази ги от всякакво зло. Милост за Христина! Освободи това момиче, чрез нея дяволът тероризира целия дом. Мир дай в дома на сестра Марта. Господи, изведено нощия, Николай не е мигнал, някакъв дявол го е избъгал, че майка му е умряла и те крият от него. Моши сърцето на майка му да се обади, да чуй гласа и разбере, че тя е жива. Дай мир в душата на Николай, освободи го от твоя пял. Господи, мир дай в душата на сестра Марта и сили й дай, укрепи силите и здравето й. Господи, помилвай ни, слава да бъде Римен. Алилуя! Молиме Те за тази Калинка сестра, 91 годишна. Господи, сили дай, освободи от Тебе. Ти си обещал, Господи, имам няколко обещания, както на Калеб и на Исус,
А він така його притчі писано, що на той ти будеш не дадеш сіні, те ж ти будеш святі, тобто в Бога старого. Дай сіні, укріпі сіні те й Господи, освободи от нема, освободи калинка от нема, все, що ти можемо і за калинка, от Балтику. Господи, има подобрение, там и се се радват и славят Бога и ние те молим за съвършено освобождаване на Калинка и на дъщеря и на мъже и на целия им този род. Слава да бъде името ти, благодарим ти, милост за Марин, дай му спасително покаяние и опази му от всякакво зло. Подари му спасително покаяние, Господи, милост за Твоя народ, слава да бъде името Ти, алелуя. Милост за България, Господи, мир дай в страната ни, мир дай в град София, Господи, вразуми ги. Ето предстоят избори, вразуми Твоя народ да бъде избран Оне, който Ти си одобрил, защото ние вярваме на Словото Ти, че Ти поставяш царе и Ти сваляш царе, Ти поставяш управници и Ти сваляш управници. И затова те молим, нека бъде Твоята воля за България. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи, и поклон на святото Ти име, Свято Тройце. Слава Тебе, алелуя! Алелуя, слава Тебе! Господи, помилвай ме! Алелуя! Значи за Калинка 91 годишната я виждам на колене една възрастна жена с шал на главата да се моли на колене. Бог ще даде сили като се моли. Тя сигурно се моли. А за България виждам двама яки мъже с къмшици. Развеват къмшици. Двама яки мъже развеват къмшици в България. Това са ангели. Това са ангели и може би ангели и изтребители, ако народа не се кае. Но не се кае. Народа не се кае. Нещо друго няма. Айде да изпеем алилуя на довиждане. Алилуя! Аллилуйя, Аллилуйя,
сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Аминь.